Здрасти, брат! След невероятния, след главозамайващия успех на моя първи клип за звучните вулгаризми в българския език, много хора ми казаха да направя втора част и аз като една малка жрица на любовта реших да угодя на моята аудитория без да имам собствено мнение и да, ето правя втора част. Искаш п***ка, нали? Една марка, впрочем, реши да пофлиртува с мен и ми изпрати два чифта обувки от новата им колекция. Чакайте да ви покажа сега, да видите колко съм продажен. Рънърс, брат! О, обожавам миризмата на ново, и дори не съм ги обувал още. Новата колекция на Runners по нищо не отстъпва на останалите западни, европейски, американски и прочие марки обувки. Така пратиха ми ни червенички. Опа, Holy shit! Добре, това е сполучливо. Според мен е много сполучливо за българска обувка. И така, пичове, новата колекция на Runners. Ако си харесате някой от моделите, влезте в линка в описанието и може да напишете промокод ЧЕФО, за да спестите огромни суми пари. Просто може да забогатеете даже. Мерси отново на Runners, че ми позволява да дам един данъчни облекчения на моята аудитория. Промокод ЧЕФО за новата колекция, линк в описанието. Мерси, брат. Ако пък случайно искате да подкрепите и моето творчество, не само творчеството на Runners, I want you for ЧЕФО Army, много готина тениска, даже аз съм на нея под формата на американски пропаганден плакат, както и кейсове за абсолютно всички видове телефони. Черни, бели, пластмасови, силиконови, отново линк, че е в описанието. Драге приятеле, следващият ми гост ще бъде мой помощник в разнищването на българските вулгаризми. Днес ще разглеждаме тези до буквичката К. Наложи ми се истинска професионална помощ от един доказан драматичен актьор. Един доказан български трагик. Имай туру. Представям ви Ники Станоев. Ела тука, бе. Това в момента го казах абсолютно на празното пространство тук, понеже той още не е дошъл. Ники, айде да си имаме вече. Абе, айде, Айде. Живи и здрави. Здравейте. Ха! Номер. Докоснахме се, човек. Ники, ти псуваш ли, бе? Не, да бе. С това ли искате да заложите нашия народ? Ти си ми казал, че си от Видин. Какво е положението там с псовните? Има ли достатъчно моменти на вдъхновение? Стъпваш по много, много крехка повърхност. Това не е Враца, бе, чакай. Оф, боже. Това не е Враца, това е на две граници. Едната е румънска и като почват да псуват на влашки, нищо не мога да разберем. Че тако си си цял дракото са фи бум друши по ланкор. Че сме се едно, че нака сме се спал. Аз съм с горите. А другата граница е най-благата граница. Сърби. Пичко материно! Сърбия. Сърбия. Опичко материно! Който ходи в Сърбия. Опичко материно! Пичко си материн, ала, няма проблем. Затова нямате никакъв проблем. Псувай кой каквото иска, матер, заеби я, еби я. Обаче, на сестра, никога. Добре, сега ще влезем в bgjargon.com. Ще разгледаме вулгаризмите там, Ники, понеже ти си експерт, аз затова съм те поканил теб. И ще видим какво се случва в този сайт. Подбрал съм конкретни изрази и ще ми кажеш как ги разчиташ ти и какво значат за теб. Добре, да видим какво става в раздел секс. Първата думичка, която съм изкарал, е еблю. Какво е според теб това? Как се дефинира еблю? Педал ли е, да знам. Това трябва ли да бъде обидно? Защото обиден, ако кажеш някой еблю, ще се изсмеят. Може и да е комплимент. Не, обиден. Комплимент е да кажеш ръгач, тъпкач. Свалей гащите. Напиняч. Свалей гащите. Напиняч. Напиняч, това е да напиняш. Свалей гащите, вика. Еблю, нали такова малко лекичко, тук там е кац. Между другото, така. Тук там е кацне, бодне. За вкус. Може би... Ева търси Адам. Какво е това? Говори ли ти нещо? Това е израз? Израз. Да, аз съм възрастен човек и освен, че съм чел вестниците, тия вестници се издаваха тогава. Имаше такива лична драма, имаше категория Ева търси Адам. Каква е тази категория? Какво се случва в нея? Ми това са дърти с прънджи, дето търсят някой млад да ги нашиши. Отиваме на частен урок. Защото млада Ева никога не има да търси и млад Адам. Тогава нямаше Тиндър, да ти кажа. Така че... А това е всъщност Тиндъра на вашето поколение. Yeah, Ева търси Адам. А има ли Адам търси Ева? Оп, постоянно. Закълни се в деца във всичко! На какво се казва те арбейци? Е, как веднага. У нас ще кажем как боски, нянки. Обаче има, има разлика, да. Видинските изрази, изразите от Северозапада си има си квалификация, защото боски са точно зомби. Боски. Нянки. Виж как звучи. Маничко. Маничко, с пъпчи. Лисичи ли са? Какви са? Не, лисичата тя така и сукана. Нянка. Нянка. Трън, трън, втълк.
Ракус. Жасане, на какво се казва? Е, на видински превеждам мъндръсане. Това е див, необуздан, разюздан сех. Сваляй гащите, аз идвам. От време на време с примесеци от Бог. Примесеци от Бог. Еми, като има сой сех, понекога има и Бог. Изчаластря. Това е нещо като кес, че ти изчаластря. Идва от чела. Това май беше една пръчка. Точно така. Всъщност това е удар с пръчка. Ма може и с ръка. Ма може и с нещо друго. Но да загрей врата. На какво се казва капут, Ники? Освен на кондом. То идва оттам. Оттам е породено, от презерватива. Толкова си залупен, бате, че те крият с кондом. Да, с кондом. Това е тъп, необуздан мъж. Да, и твоето разпространение трябва да бъде ограничено с кондом. Карам наръчна. Е! На какво прилича това нещо? Карам наръчна. А не е като да караш на автоматик, очевидно. Не, топ автоматика в този смисъл, какво ли ще бъде? Оу, не знам. Да се обичаш, да се вземеш в ръце, аз така се изразявам. Да се вземеш в ръце. Да се вземеш в ръце. Да. И да покажеш колко много се харесаш. Саморъчно. Уенкър. Кокблокър. Човек, това ми е ново. Ще си го преведа. Това явно трябва да е някоя супер грозната пача, която коковете като я видят и се съмбутират. Не. Ето сега усеща се дупката в поколенията, приятели. Индивид, който възпрепятства благополучното смущение между дискотечен тигър и пиано клекопикаещо. Какво иска да каже bgjargon.com тук? Тоест, аз и ти отиваме примерно на дискотека. Така. И аз харесвам една жена. Ти ли си тигър? Да. Damn. Ти си излишен. Аз съм я харесал, тя ме е харесала, обаче ти ми стоиш на главата. Кошен термометър. На Чичо Мичо писалката, кожената ли? Кале? Жасах, риба е кака. Сигурно не знам. Ти ми кажеш, ти си отвиден. Какво значи клатя си макарите? Това значи, че толкова не ти пука какво се случва и толкова не имаш какво да правиш, че си седал и си увиснал и така и клатиш макарите. А, това са макарите там долу. Там долу, кохонесите. Това бяха нещата в раздел секс. Нека да стане малко по-така лицеприятни за хората и да влезем в една друга категория на обидите. Мръсен, подъл, малък! Зажмуцан! А, това е като залёхан, залёхан е такъв люлю, дето си много ограничен, тъп, смотан. Претенциозен, но отблъскващ. Калтак. Е, това е дъното, тиня, двойно дъно. Абсолютно. Ма какво, мъж ли е, жена ли е? Е, що ме калтак? И ми бъркаш. Най-долна, нечистоплътна. Аз казах ли ви, че тая е курва? Кинтай, 20. Не знам за какво говориш, не са ми го казвали това в училище. Никога не съм го чувал това нещо. Нямам никаква представа какво е това кинта и 20, но знам, че не е свързано с пари. Ае, давай нататък! Именно да ти казва! Напусни! Крокозъбел. Та трябва да е страшен рънняк, такава. Крокозъбел в смисъл, че е като между кон и нещо измислено, нарисувано, злокобно такова едно. Пич, много по-добър си от сайта до тук. Кювлия. Ай, сикцир, бе! Какво е кювлия? Нещо с лош вкус, аз така си го представям. Дава куп простак селендор. Кювлия. Кювлия? То кювлия. Не звучи такова. Ми аз го знам. Може би във Варна си го знаем. Мен като мренкяло ми звучи кювлия. Раздел алкохол. Какъв алкохол според теб е кола с капачка от Фанта? О, бате, ти луд си. Много ясно, че това е ракия, бе. Какво е тогава коктейл Винкел? Не знам какво има е, деца вика, у нашия край ще кажем това, пиеш го и ставаш на дърво, ама тук ставаш на железо. 100 градусов чист спирт, не се разрежда, пие се без мезе на гладно, прави се на Винкел и всичко ти е равно. Бате, виждал съм и ти от аптеките, деца го купува. О, много е тежко. Ефтина водка, красиви жени. Раздел метафори и метоними. Еврейски SMS. Еврейски SMS, това е стисната работа, братче, това е... Ако си циция, само че боднеш една стреличка. Ще звъннеш, да те набират, ама то вече не е актуално. Ела, че ми трябваш. Тук, че пада бой. Ела, че ми трябваш, не е, нали, ела, че трябва да свършим някаква работа тук, това си е ясно. Или да го кажем културно, извиквам някого да му съобщя нещо. Какво ще му съобщиш? Не. Не е точно съобщение, нали? Извиквам някого да му залепа нещо. Уша! Емча се, ежа се, ага. Дуя се. Това е друг израз. Дуя се. На видински това знаеш как? Как? Еребечица. Какво ми се еребечиш, бе? Какво ми се еребечиш, бе? Какво ми се еребечиш, бе? Ти сериозно ли ми казваш? Да. Не знаеш ли? Според мен започваш да си ги измисляш вече. Еребечене, какво ми се еребечиш? Естествен пуловер. А, е, аз да съжалявам, нямам тук, но имам естествен черопогащик. Естествен шал, нали? Ух, майко, да. Естествен чорап има ли? Ето от тениските излизане тук и така. Е, хели, бе. Това е възклицание, когато нещо е толкова хубаво, че не е за вярване. Подариха ми куче за Коледа. Е, хели, бе. Добре, това е от новото поколение. Отново тук имаме разминаване във възрастта. От ехели, бе. Е, хели, бе. Заглади в коса, ма. Това явно идва от там, че да се вика автор на тази глупост, казва, че човека толкова се изпънал. Добре. Охранил се. Хеме сит. Хем изглежда добре. Закривай. Ползваш ли го? Закривай, затваряй, заеби, не става.
Да, за дърбепце. А, за дърбепце. Зорзаман. Така, тук със сигурност и двете думички са турски. Са, не мога да цепа откъде идва. Абе да има. Такова ли? Не, за крайна нужда. А, ето, това е много точно. За Зорзаман. Браво, браво. Ще си купиш туалет на хартия за Зорзаман. Само, че той си купуваха туха да има. Не за Зорзаман. Кой? Много известни така имена в българското народно творчество. Иван Драган и Петкан. То, они уния двамата, същото е. Значи може да се използва и за Сулю, Пулю, Мулю. Кой е Идеал Петров? То батенце вече е най-яката съжарка. Идеал Петров не е от текста на Криско извадено. Криско го извади от народния текст, реш. А кой е народният текст? Кой е той Идеал Петров? Човека, де всичко му е перфектно и той може да прави нещата перфектно. Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Това е поздрав, Кристиан. Кой е изгостант? Кво? Сайта го определя като подозрителен човек, но също се използва и за човек, който е прекалено очевиден, че е почерпен с други неща. При нас си беше другант, просто другант. Другант? Да, не по наше време. Другар, другант. Другант на наркоманите, така казва. Чудо невиждано. Излагам се като кифладжия. То като кифладжия. Не, и аз това се чудил. Какво има на кифладжия? Какво против имат хората, които продават кифли? Ами, тебе съм те викнал ти да ми кажеш, аз тук я знам. Аз не съм дегустант да ги знам всичките тия. Закълни се в деца във всичко! Излиза се като прадня изгащ. Е, това е много добро. И добро и е. И стар, стар и злот. От твоето време. Не, това е преди мен, значи по време на динозаврите си. Ти като беше дете, ползваш ли го това? Ма, всеко едно дете го ползва, без да знае, че го ползва. Значи това е преди 80-те даже, да знаете. Изяждам някого с парцалите. Ей, това бате, а че ти издем с парцалите. Няма сексуален подтекст. Не, ма сега като накараш да се замислям, мога да направим такъв един модерен израз, да им кажем. И, имам редки пръсти. О, да, така е. Трябваше да свиря на пиано като малък, обаче... Не, буквално бе. Нищо не, аз последствие... Кажи преносно какво значи този израз. Последствие разбрах, че имам редки пръсти. Когато вече си запълвам шепчета с кинтри-минтри. Да, и изни... Човек, дето арчи, те така те. Фу, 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 фу. Вижте, нямаш, пари нямаш. Катако, какво значи? Не, бе, катако, не. Какво е? Катако, не. Няма такъв друг пример. Катако. Като покрай турски гробища. Не мога да разбера защо, откъде е дошло това, нали, че там се е пазил от тишина. Нали, бе, защо подолите не се ли пази, бе, брат? Българските гробища само купон явно. Да, бе, все едно ще кажа, там излизат, е, бе, защото имаме самодиви, бате, за това. Самодивите всека вечер на гробището. Party people, run, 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 run. Направо ми пръсна гьоза. Стане ли ютубер? Какво значи? Какво значи ти пръснат гьоза? Я кажи. Не знам, а гьоза какво е? Много да те впечатлят. Моля ви се, сайта, наистина разцъкайте откъде идва корена на думата. Ще бъде много яко. Комбоб яде ли? Ама. Това е много култов израз. И затова съм се замислил, що да не яде комбоб, бе? Нали едат просор, житни такива са зърнени култури, що да не яде? Мяде. Недоизказана закана. Най-вече към хора, които нарушават дисциплината. Сега ще видим комбоб яде ли? Сега ще видите комбоб яде ли. Комбоб ли ти отворя? Е, това е готино. Аз... Как може да го дефинираш? Как може да го кажеш на английски? Тук не е идеята, че всеки има компот. Компотите се отворят по-специално, не като туршият. Компота е по-специално нещо. Нещо много специално не искаш да направя, така ли? Кое? Койчо от Койнаре. Откъде не знам кой е Койчо от Койнаре. Точно... Той е някой любопитен народен герой, очевидно. Точно това е сладката, че некой дет не го знаеш. Не той знае. Е при Драган, Петкан и Иван. Не може да се съберат Сулю, Пулю и Мулю. Но неизвестно лице, за което обаче се знае малко повече, отколкото само за Койчо. Що значи... си от Койнаре? Не, да, точно. Има Койчо, но той пак не ти е много ясно кой е. Да. Ма кажеш Койнаре, вече се проявява определена така яснота. Кой ми срав гащите? И това е много, много интересно измислен термин, защото сега ти как ще допуснеш някой да ти сере в гащите? Нещо, което ти си го направил сам, няма кой друг да го е направил, то е ясно. Перфектен си. Коче вишист, знаеш ли? Кво? Коче вишист. Това е много известен израз. И... Това е омно коче. Коче? Имаше такава смешка преди време в интернет, това е куче вишист. А, коче! Кучешка радост. О, кучешка радост е ни бисквитки. Чакай, салам. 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 Опитвал ли си кучешка радост ти? Да, идеята е, че кучешката радост не е много добър салам. Ааа, що бе кучешка радост, нали, не е шпек. Тогава човешка беше... радост нямаше. Не, човешката радост беше луканката. Луканка, петрохан, шпек, кучешка радост, бати. Това е дъното. Метафоричен израз, наречен къци. Това е инспирирано от жив човек, всички го познаваме много. Така ли? Кой е този човек? О, той е не човек. Човек, който умее да казва такива забавни и вицови истории, че да ти държат ситка два дена. Не да се смееш два дена, а на втория ден да зацепиш. Смешка.
Хора, аз научих супер много неща покрай Ники Станоев. Това беше най-големият експерт в псовните, който съм срещал през живота си. Определена тежест носи и това, че той идва от видинския край. Даже не съм псувал. Да, да, но даде едни изрази, които Бога ми не съм чувал никога. Така, последвайте го, наистина момчето сега стартира да подпомогнем един. Момчето, аз съм баща му. Кажи, аз съм на 26-ти, на колко си? Няма значение. Да не говоря, а. Последвайте и мен в социалните мрежи, така между другото, за още повече изпростяване с класа, да. Последвайте и него. Моя труд, знаеш ли какъв е израза ми? Много добре знам. Той е така, много правилно си го казва, чеф. Моя труд. Той е кеф. Голям си. Да ти кажа вица, ти ако искаш... А, да, стига, ще ги отекчим. Не, вица... Ама смешен ли? Не, вица, псовнята. А, да, дай да спра камерата. Спри.